Здравейте отново на всички! Ново видео, в което ще поговоря отново за криптовалути. А темата ще е защо според мен криптовалутите и биткоин са най-голямата революция, която човечеството ще види някога, най-големият трансфер на богатство, което човечеството ще види някога, но са преоблечени в като нещо като схема за бързо за обогатяване. И хората остават с впечатлението, че биткоин е нещо много рисково, криптовалутите са нещо много сложно и не отделят достатъчно време, за да вникнат по-навътре в нещата и да видят наистина какви големи промени предстоят заради тях. Идеята на този канал не е да промотирам нещо, да продавам нещо, от година и нещо правя видеа, които никога до сега не съм имал за цел да взема нещо от хората, които гледат тези видеа. Имам цел да дам нещо, имам за цел да дам моя малък принос в приемането на тази технология в България, защото мисля, че в България няма достатъчно информация все още за криптовалутите в интернет. И като всеки човек, който има някакво малко дори предприемаческо мислене в него, когато види някаква ниша, където липсва информация, липсва нещо и няма кой да го даде, казах се, защо той някой да не съм аз в случая. Пак няколко разсъждения. Допреди малко гледах едно видео в канала на Together от Ивелин Михайлов и той говореше за това как много хора промотират лоши неща, примерно бързи кредити или цигари или безалкохолни напитки или алкохол или колко други неща, които провалят средата около тях. Или залагането, хазарта, което наистина е нещо доста лошо. И си мисля дали в лицето на много хора биткоин и криптовалутите не са именно нещо такова, не са хазарт, не са нещо, което те си рискуват техните ценни пари, които са спестили едва-медва и да ги дадат в нещо, което е много рисково. Моето мнение е, че криптовалутите са точно обратното. Първо, наистина сме много в началото и затова изглеждат рискови и затова наистина човек, който не се занимава по-редовно, не знае английски, не може да събере свясна информация за криптовалутите, трябва да подходи по-внимателно. Не трябва да влиза наведнъж, не трябва да купува голяма сума, голям процент от собствените си спестявания. Не знам по какъв начин, това е много дълга тема. Трябва да се води портфолио, в което хората спрямо тяхното повишение да решат точно колко могат наистина да рискуват в криптовалути, защото всичко е все още експеримент от една страна. Обаче от друга страна, да не се участва в новия интернет, в новото голямо нещо, в новата технология, която хора от цял свят в момента работят за да подобрят със всеки ден, също е много рисково според мен. И пак се връщам на темата за това как хората промотират нещо, което ще направи света по-лош. В моите разбирания никой не би го направил. Това, което според мен са криптовалутите, са нещо, което ще направи света много по-хубав дори. И пак е дълга темата, защо точно мисля така, но най-простото, с което мога да обясня, е, че две институции до сега са държали монопола в продължение на много време върху парите и това са банките и правителствата. А който е монополист върху нещо, той не дава добър продукт на пазара, понеже той не се конкурира с никой. И биткоин отваря тази конкуренция, с която вече долара, еврото, лева, всички останали валути, фиат валути, ще трябва да се конкурират с хиляди вече други валути, които не може правителството просто с закон да ги спре, защото физическите закони не важат върху криптовалутите. И по този начин ние вече ще можем да пренасяме стойност навсякъде по света без такси за отрицателно време и това са пари просто без участието на други институции. Това са пари за мен, за вас, за всички останали, без участието на някой друг да се взима неговата комисионна, когато ние ги използваме тези пари и без той да ги управлява.
Затова си мисля, че света наистина ще изглежда по различен начин, когато имаме свободен пазар на парите, защото парите са нещо много важно. Както и много хора да казват, че не всичко е пари, ние се събуждаме всяка сутрин. Ние отиваме на училище, отиваме в университет, за да придобиме някакви умения, с които след това да изкарваме повече пари. Това е нещото, което дава стойност на нашите умения, на нашите знания, на всичкото това, което ние представляваме като хора. Естествено, не е само пари, има го и духовното, има го и знанията, има го цялостното ни мислене, за това са книгите. Но парите са нещо много важно и за това си мисля, че когато криптовалутите навлезнат, света ще стане много по-хубаво място, защото ще има свободен пазар на пари, оттам продуктите и всичко, цялата икономика ще тръгне много по-добре. Ще има просперитет, според мен, който не сме си представили, защото просто няма да ги има тези институции, които постоянно да взимат такси, постоянно да взимат комисионни, постоянно да забавят бизнеса, постоянно да правят някакви ограничения. Всичко това след криптовалутите, според мен, ще се промени и наистина света ще стане по-добър. Затова този канал продължавам да говоря за криптовалути. И го правя изцяло от вътрешното ми разбиране, от сърце, без някакви скрити цели и без идеята да по някакъв начин да навредя на някой, а само да помогна. Това е от мен за днес. Хубав ден на всички. До следващия път.